Добър вечер на всички! Добър вечер на всички тези, които са пред екраните и гледат отново нашето истинско предаване. Това е Бар на здраве и ние сме с вас, за да се забавляваме, както и вие вече сте седнали пред масите, пред телевизорите и очаквате вашето нощно настроение да тръгне от тук нататък с голяма сила, с такава сила, каквато и самия оркестър Фантазия ще ни предложи. Естествено, както и всеки път, да ви представя оркестър Фантазия на клавира Росене. Надявам се и днес той да има много телефонни обаждания, както вчера. Роска, ревнуваме. Но вие се обаждайте и използвайте телефоните, които виждате отдолу на нашите екрани, за да поръчате песни и да поканя нашата вокалистка Рали. Заповядай, Рали, тук. И както вече съм ви казвал много пъти, и тази вечер искам да подчертая царя на гръцката музика, царя на гръцките парчета. Това е Юли. Заповядай, Юли, тук. Как е днес купона? Добре е. Виждате, ние сме усмихнати, щастливи сме, искаме да бъдем заедно с вас през цялата тази вечер. И както винаги откриваме началото с нещо БГ, царя на гръцката музика го оставяме за после да си плази гласовите данни, а ако и нашия барман му налее така да смаже гласа, ще е добре. Очакваме вашите телефонни обаждания и днес тук на нашите редакционни телефони, защото вие поръчвате музиката, ние изпълняваме. Ново настроение с Бар на здраве тази вечер и оркестър Фантазия.